който как се напече да ви бъдат. Гледай бе, широко е. Снимаш се? Да бе, да. Скиче е абсолютно достатъчно широко тук. Така с фаровете ми най-насяка, че това е поне 25 метра широко според мен. Аре не 25 метра, 15 метра да е примерно. И виж колко е такъв широк завоя. Оттам като си се изсириш от трета, втора си боцкаш и си тук и аз бих дрифтнал сам, съм скромен човек. Ски колко е широко. Вътре тук няма движение, няма да имаме никакъв проблем. Аз викам тук да идваме. Поне да пробваме едно събиране. Да бе. Ама много ще целят от външната страна бордюрите, това е лошото. Ако някой си сири много... Тук трябва да се затвори с някакви коли. Абе, то ще се спира, няма никакъв проблем според мен. И другия вариант е там на лифт.